Благодаря на Хриси и на издателство Инино, благодарение на които тази книга стана реалност и моята мечта се сбъдна. Любомира е съдържателката на издателството, Хриси е редактора. Сега да кажа няколко думи за себе си, въпреки че вие ме познавате. Значи аз от дете се занимавам с изкуство, музикант съм, пианист. Стихове пиша също от ученичка. И тук има един човек в публиката, който след малко ще го потвърди. Това е най-добрата ми приятелка. Стиховете ги посвещавах на приятелите си. Просто така за тях ги пишех и си ги подарявах приятели, учители. Обаче преди 2 години ме осени творческото вдъхновение и всъщност се родиха много нови стихове. А кой е виновник за стиховете? Виновник за стиховете са всички хора, които са се докоснали по някакъв начин до душата ми. Без значение дали те са приятели, дали са роднини, семейството ми, дали са хора просто, които са близки до мене. Значи хората за мен са вдъхновението на това, което аз пиша. И моите вътрешни преживявания, свързани с тях. Сега стихосбирката се казва прераждане. Защо се казва прераждане? Разбира се, смисълът е преносен. За да има прераждане на душата, първо трябва някой да ни докосне. След това той, като ни е докоснал, някакво прозрение да получим, нали, като е докоснал душата ни. И разбира се, пък тези прозрения, които ни осеняват, ни водят към прераждане на душата. Така че стихосбирката е в 4 дяла по тази причина. Първата се нарича докосване. Там ще намерите стихове, които така ще ви докоснат. Втората се нарича прозрение и там всъщност говоря за нещата, които аз съм прозряла в тези няколко тук 2 години, в които аз пиша. И третия дял е прераждане чрез тези прозрения, всъщност ще прочетете докъде е стигнало прераждането на моята душа. Се надявам, че тази стихосбирка ще се превърне в пътеводител за вас. Силно, нали, това ми е желанието. И така ще ви води по пътя ви от тук нататък. Сега ще дам думата на моята скъпа редакторка, която дойде чак от Мездра специално заради мен. Здравейте всички! Както разбрахте, аз се казвам Христина Старилова и съм главния редактор на издателство Инино. Издателството е крайно младо, крайно малки сме все още, за да можем да правим големи неща, но понякога нещата така се стичат, че съдбата води светлите хора един към друг. По този път дойде и Божана, включи се в нашето творческо семейство, първо като автор в коледните тефтери, всъщност авторските тефтери, сега излиза пък този, който е коледният авторски тефтер, тя също ще участва и там. И след което решихме, че ще започнем работа върху тази все още неготова стихосбирка към онзи прекрасен момент. Интересно беше да се запозная с стиховете първо във Фейсбук, т.е. аз вече бях видяла, защото това е част от моята работа. Да следя и да виждам хората, които си заслужават да бъде вложено време и да бъдат вложени средства. Говорихме с нея надълго и на широко и започнахме работа по стихосбирката. Беше дълъг процес, тъй като авторът винаги има своето виждане за нещата, а пък аз трябва да разбия неговото виждане за нещата, така че ролята на необходимо зло винаги е била най-основната ми роля. Много емоция има в нейните стихове. Изключителна светлина, изключително докосване. Думи, които не просто ще бъдат пътеводител, думи, които ще отворят портали. Портали към доброта, портали към любов, портали към проникновение към самите вас, към вашите души. Защото това, което е казано с истински чиста душа към някого, то винаги намира своя път към хората. И в тази книга, в Прераждане, точно това ще видите, точно до това ще се докоснете. До истинските откровения на една дама, която споделя не просто поезия, а къща от душата си.
всъщност беше и толкова трудно редактирането и толкова пъти разменяхме текста, защото никой не може с лека ръка да се откаже от това, което е излезнало директно от неговата душа. Така че в книгата Прераждане вие наистина и за първи път вероятно ще се запознаете с Божана като Божана, такава каквато не сте я познавали. Не сте имали възможността в разговорите, които са колегиални или приятелски, да срещнете. Защото разговорът с душата е най-дълбокият и смислен разговор, който всеки от нас води. Тук ще станете свидетели на този нейн разговор с душата й. Сега една дама, която много искаше да присъства на това представяне, обаче днеска не е изпит по психотерапия, тя е психолог. Направи едно клипче, което ние сега ще пуснем. Здравейте, мили хора! Казвам се Наталия и искрено ви завиждам за това, че сте на това събитие, а именно представянето на стихосбирката Прераждане на моята приятелка Божана Харизанова-Петкова. Пожелавам ви много успех и още така очаквам от нея много стихосбирки, които да стоплят сърцето ми, предполагам и вашите сърца, на които да се наслаждаваме заедно и в моментите, когато имаме нужда от миг топлина, приятелство, разбиране, да се връщаме към тази стихосбирка Прераждане. За мен тя е изключително магична и сега заедно с Божана избрахме едно стихотворение. Много от стихотворенията са ми любими, ако и вие сте чели, със сигурност имате. Но ще ви прочета, може би, едно от така за мен най-докосващите. Обичам те. Обичам те. Обичам те, когато дойдеш тихо, поглеждаш в мен и търсиш нещо скрито. Обичам те и весел, и ядосан, в костюм изискан или нескопосан. Обичам те, когато си до мене и никой друг не може да те вземе. Обичам те завинаги, до края, не слагай точка, само запетая. Зато и от мен не се отричай и друга молята не дей обичай. Носи си скъсаните дънки, пуловер сив и ако искаш кънки. Но мен служи ме близо до сърцето, най-хубавата обич, взета от небето. Автор Божана Петкова Харизанова. Пожелавам ви да се насладите на това събитие. От мен с много любов към теб, Божанки, и много творчески успехи ти пожелавам. До скоро! И сега, преди аз да ви разведа в стихосбирката, давам думата на един човек, с който се познаваме от 4-годишна възраст. И той има желание да каже нещо, т.е. тя, най-добрата ми приятелка е тук. Давам думата на Ваня. Здравейте! Хубаво е, че помниш точно кога се познаваме, защото аз съм забравила. Толкова отдавна сме заедно цял живот, че бих казала, станали си близки на сърцето още в ранна възраст, продължаваме да сме си такива. Това, което аз си бях намислила да споделя за твоята стихосбирка и как тя ме е развълнувала, ти вече го каза. Прочели сме я по един и същи начин. С дяловете, както си ги оформила, първо да се докоснем, да прозрем, да се природим. Вярно е, ти пишеше стихотворение още в училище, подарявала си ми, подаряваш и сега, за което съм ти много благодарна и много радостна. Когато Наталия четеше стихотворението ти, аз се просълзих. Така е с това, което ти пишеш. То докосва, то радва, то вълнува, то изпраща послание. Емоцията, която носиш в себе си, ти я презатворяваш в нещо много красиво, в смисъл, в послание, в топлина, в надежда и в обич. Това са всъщност рефрените, които излезат от твоите стихове, и чрез тези рефрени аз смятам, че ни правиш по-добри хора, давайки ни
път, посока и смисъл, осмисляйки ни като нови сътворени, пресътворени и по-добри хора. Музиката, другото нещо, което е част от теб, е нещо, което черпеше и продължава да черпи от твоята емоция, но аз съм много радостна, че емоцията ти успя да прокара пътя на пълноводната река на таланта ти и ти вече изливаш своите чувства и мисли в стихове. Тези стихове могат да докоснат много повече хора, могат да дадат смисъл и посока на много мисли. В моменти, когато човек се чувства малко неуверен или объркан или щастлив, те наистина помагат. Благодаря ти, че ги пишеш, че ги споделяш, продължавай. Аз с радост, пък и не само аз, много други твои почитатели с радост ще ги четем и ще се намираме и откриваме в тях. И твоите стихове лично за мен ме радват с напевността и звучността, които стоят от тях, с магията на образите, които рисуват, с посланията, които изпращат. Уж толкова ясно, обаче някакси трудно намиращи ги в живота ни. Та изкарвайки ни на повърхността, на бял свят, ни припомняш всъщност какво е важно за нас, хората. Бих искала и аз да споделя едно стихотворение, което заедно да чуем и най-вече да преживеем. То се казва "Малките неща" и звучи по този начин. Не вярвам в фалшиви обещания, не вярвам в големите неща, а само в малките желания и милата усмивка на света. Какъв е този живот без страст, без пламък, без порив, без мечта? Мисля, че един е само. Не спирай да създаваш красота. Не вярвам в фалшиви обещания, не вярвам в голямата любов, а само в малките послания, които те докосват и те правят нов. Божана, не спирай да ни изпращаш своите малки послания, с които ни докосваш, с които ни даваш прозрения и с които ни пресътворяваш като по-добри нови хора. Успех ти желая! Заповядай. Благодаря. Ами аз много благодаря на Валя. Всъщност аз започнах, ама тя довърши и бях прескочила някои неща в речта си, ама като направи така обзор на стихосбирката и тя ги довърши. Благодаря ти много. Казах ти по един същ начин, разбираме и чувстваме. Ами ние ако не чувстваме по един същи начин, няма толкова години да сме приятелки, нали? Сега, мисля, че е моят ред, само че малко микрофона ми изсича. Да видим хваща ли? Да. Не? Аз да ви поразадам малко стихосбирката с някои неща, които само да кажа, че фонът, който чувате, си го свиря аз. Просто тук нямаше възможност за инструмент. Само да отворя. Сега аз първо да попитам, знаете ли, кои са най-скъпите сълзи? Ако не знаете, аз ще ви кажа, това са сълзите на хората, които ни обичат. Тях не можем да ги откупим с абсолютно нищо. Това стихотворение, което ще ви прочита, е свързано точно с тези сълзи. Закапаха листата, като сълзи в гората, затоплиха земята, частици от душата. Ах, колко тези сълзи струват! Дали ще презимуват или ще изтинат, когато дойде зима? На бисери ще се обърнат, светът на някой сляп ще върнат, ще падат бавно, тук, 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 с прекрасен тих и тъжен звук. Безценни и безсмъртни са, нетленни, запазили мечтите съкровени, защото са на нечия душа, която ме обича. С неземна красота живя в свят различен. Така, сега тук има едно стихотворение, което не е стандартно стихотворение.
стихотворения, така да ви кажа. Аз имам няколко такива. Стихотворение в диалог. Ако си спомняте едно време, като взимахме маргаритките, обичаме, не ме обича, обичаме, не ме обича, късахме листенцата. Обаче героите в това стихотворение си решават дилемата по свой собствен начин. Сега ще разберете как. Ти си моя, се казва. Колко много те обичам. Истината ли ми казваш? Всичко свято се заричам. Аз пък себе си обричам. Що не вярваш? Не разбирам. Вярвам ти, но пак се спирам. Може би да ти разкажа още за безсънните си нощи. Стига толкова. Аз разбрах. Сякаш себе си видях. Тогава ти си моя. Да, докато спре пороя. Как да ти докажа? Как? Спри да бъдеш твърдоглав. И какво да сторя, мила? Просто ми бъди закрила. Дадено, ще бъда сила твоите рани заздравил. Силен, мъдър или не, ти си в моето сърце. Ще се разберем накрая. Може би и аз не зная. Хайде де, признай си вече, че ме чакаш отдалеч. Вярно е, бъди до мен, ако може всеки ден. Знаех си, че ти си моя. Ден и нощ и след пороя. Сега, виждали ли сте как птица се опитва да полети с прекършени крила? Да ви кажа, същото е при хората, ако някой нарани душата. Бавно и трудно зарастват раните, но пък обичта, която носят в себе си, ги води напред. Стихотворението се казва как птиците се учат да летят отново, а музиката е по списъкът на Шиндлер. Как птиците се учат да летят отново с прекършени крила. Как хората теят дълбоко неизказани слова. Как ще живеем, как ще вярваме, как ще мълчим без да угасваме. Как ще се борим, как ще се молим и ще вървим без нищо да сторим. Как, питам, още ще тровим душата си. Колко ли пъти ще губим сърцата си. Колко ли пъти ще ни раняват и нашата обич на съд ще предават. А тя, изправена е там, огрява всичко и без свят, раздава светлина и сила, която на светът е подарила. Какво ли ни прави човек от обич? Има една притча, обаче, че има разлика между обичта и любовта. И в притчата се казва така, че когато обичаш едно цвете, т.е. когато си влюбен в него, ти искаш да го скъсаш, да го носиш, да си е само твое, да си го обгържаш, обаче това цвете, като го скъсаш, то вече умира, нали така? А когато изпитваш обич към това цвете, достатъчно е да го поливаш, да се грижиш за него и си го гледаш отстрани. Оставаш го и на другите да му се порадват. Това е разликата и затова стихотворението се казва от обич. От обич много върхове аз покорих. Припламвах, засиявах и угасвах. И в себе си най-хубавото цвете скрих. То неусетно в мен порасна. От обич много изтърпях. Достигнах до предела на безкрая и гледайки как всичко избледнява, спрях. Не знае колко още ми остава. От обич се завръщах всеки път. Не можех никога да изоставя и да поема своя път
където всичко се забравя. Изчезва споменът сега, сред прашни улици и кълдърми, сърце на две неседели и обичта не се измерва с думи. Знаете ли кога спира времето? Казват, че хората стават необичайно тихи, когато се разделят с някой или нещо в сърцето си. И повярвайте ми, наистина, в този момент времето спира. Това стихотворение на мен лично ми е много любимо. Беше направено от една изключителна рецитаторка на стихове Вероника Цонева, но сега ще го чуете в мое изпълнение. Да пустим майсторто музиката. Идва момент, в който всичко е спряло. Даже сърцето ми е едва оцеляло. Спрели са мислите, спряло е времето. Чудя се още, какво ще ми вземете. Има ли обич, има надежда, само в нея светът се оглежда. Само тогава той оживява. Нещо се случва, нещо остава. Спряло е времето, спрели са мислите, спряха сълзите ми, разхвърчаха се листите. Искам да пиша, искам да плача, искам да следвам пътеката в здрача. Гледам далеко, далеко в простора. Нищо не чувствам, дори уморен. Искам да вярвам, че пак ще живея и ще танцувам, както умея. Спряло е времето, спрели са мислите. Взехте ли вече каквото поискахте? И ще завършим днешния поетичен маратон с една приказка в стихове, последния дял на стихосбирката, който аз така леко пропуснах да спомена. Той е много специален за мен. Тези приказки в стихове са всъщност като малки притчи, поне аз така си ги определям, имат си полука и се надявам, че вие с голямо удоволствие ще ги прочетете, когато я вземете книгата. Сега ви чета тази, която е последната тук в стихосбирката. Казва се "Слънцето и зората". Там някъде в далечината промъкнала се е зората. Прострява на ранените си длани на слънцето в лъчите и желани. Щом я видяло, то тъй силно засияло, червеното превърнало в бяло, завила я с топло одеяло. Забравила зората за раните и за тъгата. Сред слънцето все тя вървяла, не се отделяла и оцелява. Но вечер то си тръгвало и е оставило, а тя се чудила дали е забравило. Започвало да обикаля из полята и да затопля семенцата в земята. На сутринта сърце отново изранени, с очи премрежени и уморени, очаква с прикрит копнеж на слънцето красивия метеж. Така е и при нас душите, понякога разгаря се живота от слънцето на някога в очите. Много ви благодаря за търпението и за това, че уважихте моето събитие. Понеже доста от вас имат книгата, който я няма, може да заповяда с автографа си, ако желая да си я вземе, което не е задължително. И се надявам на следващата премиера